Здравейте хора, аз съм Лагаров, здравейте и добре дошли в Мини Нинджис. Продължаваме нашата поредица, която ви обещах, че ще превъртя. От време на време виждам коментари, понеже тази поредичка остана малко по-назад във времето. Коментари от сорта на Лагаров, обеща, че ще превъртиш Мини Нинджис. Ами, пичове, когато съм обещал, ще го направя. Ако не превъртя тази игра в това видео, то ще бъде в другото, което ще бъде качено или утре, или други ден. Повече няма да се бавим, няма да се объртаме. Така че нека продължаваме и стигнахме до тази планина. В миналото видео ходихме по някакви пещери, пак така замръзнали, имаше някакви черепи там, демонични, ако си спомняте. Замръзвам, но трябва да се върна до селището на нинджите, за да предупредя другите. Трябва да намеря пътя обратно. Сузуме. Вече имаме всеки един герой от играта. Аз толкова време не съм играл, че даже чакайте с кое копче се отваряха героите по дяволите. Чакай малко, с едно разбира се, ето ги всичките герои. И сега ще ходя малко с малко естолпич, просто е така, ще чувам с него. Така. Ама чакай, ре, защо така клечиш? А, окей, айде, най-сет не стана. Да, охо. Добре, как така ме видяхте? Нека да ги застреляме тази с стреличката. Директно тези стрели ги превръщат в зайци. Аре, пич. На той ще му трябва малко повече. Окей, тук беше чил, ако са повече хора, ще чак да извада някой друг, но още от сега ще извада хиро, за да можем да ползваме магийките. Така, нека да разбием тази колипка. Така. Охо, мисля да използвам специалната атака на тия пичове. Тоест нестабилната червена енергия. Тя е най-готина, гледайте сега. Бам, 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 бам! Айде и се превърне в жабка. Ако се чувствате като жабка, скачайте и вие. Така, о, тук има статуя. Малко е трудно да ги събираме всички тези статии, всички тези растения. О, тук има растение, което... Когато го вземем... А, не, това не е бялото растение, нали? Помисли, че това е бялото. Ако е бялото, то явно наблизо ще има... малък шрайн, от който ще научим някоя нова магийка. Но, за жалост, няма. Тази врата е доста тежко залостена и няма да бъде отворена. Окей, тогава продължаваме на тук. Учнявам нестабилна енергия, обаче се надявам да имам от другата енергия, за да мога да ги приспа тези с специалната атака на тая мацка. Само че... Не, нямам. За нея също ми трябва нестабилна енергия. Но няма значение, тази е доста силна. С това копие просто ги ръга супер много. Как беше куснурката нинджа с копието? Ай, че Донателло или... Може би се бъркам. Забрал съм куснурките нинджа много. А имаше една игра за куснурките нинджа много яка. Играл съм преди много години. Аре, бро, никой ли няма да дропне? Ей, този ме стреля направо с базуката. Ама пичи, аз мога да стрелям с базука, ама няма да го направя в момента, защото ще си изхъба енергията. Само че май ще трябва. Вижте къде се хванахме. И буквално се хвана е така във въздуха. А, окей, найс. Айде, падай долу. Give me that, бро. If you feel froggy, then jump. Така, тия пичове тук, ще ги избием така. Просто ми трябва по едно наръгване с това копие и те просто са долу. Тази врата изглежда, че няма да се отвори също. Ще трябва да намерим друг вход. Откъде обаче е той? Може би някъде тук по оградата. Тук изглежда, че... Изглежда, че пътя на ние е на тук. Или пък е на... Всъщност пътят е точно на тук. Тук имаме някаква пътечка. Вижте, толкова бяло, едва виждаме и така. Кажи ми, че това е бяло растение. За шрайн, за нова магийка. Май няма повече магийки в играта. Уоу. Ти май директно тръгна да се качваш точно там, на където трябва да се качваш. На тук. Така, леко само да не се хлъзнеш. Дай. Както и си знаех, трябва да намерим начин да прескочим тази огромна ограда. А тук сега, можем ли да ходим по стената? Можем, но не можем да ходим и отстрани по нея. Опа. Добре. Мисля, че бързо ще приключа. Не, всъщност тези ще ги убия с тази, а унези там червените са специалната атака на хиро. Ама чакай, аз имам 3! Ето е тук едно, което не мога да използвам. Така. Хиро, ела бейби. Какво става? Не, шароплей. Този не мога ли? О, найс.
така. Вау, вижте тези животинки, първо се потънали в снега. Само да не измръзнете, пичове. Така, това не се чупи. Винаги си мисля, че това се чупи. Ай, това маче чупи. Малкото, найс. Така, няма да се хилвам сега. Тази врата, гледаш, всяка се отваря. Там има някакво растение. Може би оттам ще трябва да минем. Нека да приключим с тия пичове. Просто е така. Real quick, baby! Yes, yes, yes! Тук има някакъв надпис. Какво пише на вратата? Това ще се промъкнем в замъка. Беше голяма грешка. Има прекалено много от тези. Ще опитам някоя задна пътека. I will try to backtrack and continue home. Аха, т.е. да мина някъде отстрани или нещо такова, backtrack. Какво точно трябва да значи? Мисля, че този пич, който ни, т.е. Сузуми, е използвала ей този път тука. Отстрани вместо от онази голяма порта. Оу, give me that board. Тук изглеждаш, че има някакъв истерек. Вау! Няма истерек, но няма нищо буквално. Може да има нещо, някакво малко истерекче. Give me that, bro. Шурикенчета. Всъщност на тук няма нищо, за жалост. Освен тези животни, които освободихме. Чил. Тук май ще можем да се качим. О, да, бейби. О, найс. Добре, как ме видял там? Добре, да, вдига малко шум, но това е друг въпрос. Нека да дойдем тук, да влезем тук и да... Охо, сейфче, това ще ми трябва определено. Забравих даже... Оу! Тази лампа ми харесва. Искам да я щупя. Не, искам да чупя, искам да си я взема зад нас. Доста як, доста як този лампион. Йоу, бро. Използвам най-бейсик атаката в момента. Нека да огледаме ако могат да съберат повече хора да ги убия наведнъж. То няма. Тук няма да е лошо да се хилнем. Така че тия тримцата. Дай ми това, червеното. И сега ми дай малко червени боровинки. Червени ягодки по-скоро, нямам идея какво е. Обаче на мен пък ще ми трябва малко вода да ви кажа. Some water. Дай ми това, йо, окей, найс. Хей, това изглежда доста чил. Мога ли да си използвам шапката като лодка? Не става. Мога ли да използвам буквално като шапка, но не като лодка? Това нещо дали ще се щупи? Път ти гледаш да готин? Оу! Добре, хора, признайте си, тук ще ще е много забавно с лодката. Нека да вземем тази гъбка. Give me that mushroom. Оу, не става, за жалост. Не изглежда доста готино това пътче. Водата изчезва, просмъква се под снега и става на лед най-вероятно. Само да не стъпа някъде където има лед, защото ще падна много лошо. И буквално дори без да съм стъпил на леда паднах и се разбих на скалите. Окей, готиното е, че се разпаднах на същото място. Аха, значи не е трябвало да скоча от тук, е трябвало да направя ей така, точно като тази игра, за която я говорих, която си спомням като по-малко. Костенурките нинджа, там си катерихме ей така отстрани. Ама тук не се ли връща на го? Уоу. Окей, добре. Хора, да ви кажа, май изобщо не сме били на тук. Мисля, че от тук е бил начин, по който можем просто да излезем и да дойдем на тук. Там това изглежда като място, на което не бихме могли да проникнем, така че нека да продължаваме да търсим просто пътя. Добре, тия вече ме страх да ги отварям така. Приятел, окей. Добре, може би няма да ме страх да ги отварям. Ще си представям, че винаги има такъв като тебе. Така искам да те гуш, не искам да гуша тази панда, много е готина. Не! Окей, добре. Трябва да реагирам бързо, хора, за да не бъда убит просто. О, боже, когато портата е била точно пред очите ти и ти не си видял, тази порта тук се отваряла. Аз обиколих този замък 25 пъти вече. Помисля, че заради този сняг няма да може да се отвори, но явно портата просто минава през снега. Супер яко! Добре. Така, една хилинг поушенка, няма да откажа. Самурайска хилинг поушенка при това. Пиво, самурайско хилващо пиво. Така. Охо, тук ще трябва да извадим тежката артилерия, ми се струва. Така, нека да го вземем този пич. А мога ли по някакъв начин да ги заобиколя тези или трябва да ги бия? Нека да ги бием. Ето само да го бутнем, че ще стреля с базуката отгоре. 3, 2, 1. А, не с лук си. А, не, май с базука. Мам, чао, вече не си. Он е май не се интересува много от мене. Или пък не. Воу, дигнахме лево. Power attack бонус, найс. Мале, колко много стотинки има тука. Трябва по-често да игра с този.
така, каква беше чаката на тия? Трябва просто така три пъти да скочи да ги удара по главата отзад. Оу! Уоу, аз буквално съм върху него. Е, удари го по главата, не се зачете! Бото умря. Добре, това беше алтернативен начин да го убием. Онзи пич там ще го оставяме да си чилва, а тебе също ще оставим да си чилваш. Нека да видим. Окей, тук вече влизаме някъде. Майче, да, да, да. Уоу, мечката влезе с мене, ха-ха. Айде, нападаме им тъпия храм. А това не е храм, де. Имам лаухак, вижте, буквално виждам през стените. Ама не ми те, защото буквално минавам през тях също. О, не през тия там, оу. Така. Йо, бро, я тук да влизаш вътре. Вътре, то няма вътре, но стана вътре. Айде бе, чупи всичко тия двете дълбички, не мога да ги чупиш. Гледайте го. О, тия са много тегави. Ей, хора, тия... Леле, не знам как ще ги убия даже. Трябва определено да сме на героят и може би... Ще взема... Не, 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 не тази мацка, ами ей тази мацка и правиме е така. Не, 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 не си познал. Къде е другия? Оу, еси, двамата ги умаяхме. Сега е момента да ги убием. What the hell? Това им действа. Това буквално ги будим. Окей, това е малко тежко. Вижте ги тия. Виж как им действа. Бам, просто по един път. Един шот им трябва само. Обаче тия пичове, малко по-трудно ще стане с тия пичове. О, не, то не ги хваща тия, буквално не мога да не ги лови. Добре, поне да тия да ги махнем. Бам, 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 бам. Бам, даже успя да ги махна всички, таре стига, what the hell. Добре, ще трябва да се хилна с специалната хилинг поушънка. Не, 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 ти. Чакай, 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 моля те. Моля те, моля те, това хила само едно сърце обаче. Каква самурайска поушънка е това само едно сърце, бе? Трябва хила 15 сърца. Добре, какво правим сега? Трябва така да ги удрим отгоре, май най-лесно. Обаче мисля, че ставаше малко по-добре. Оу, това бие много демидж. Айде, ела тука! Ела, тука! Ела! Фак! Те буквално... Само като чуете този звук, трябва да бягате. Тро! Кърк, някакво... Не, наръгаме. Айде! Оу, фак, как избяга! Искам и аз тия трикове да ги науча. О, той е долу. Айде, ела, ела. Айде, ела, къде си? Аз ще изпия една полшенка. Къде си? Някъде тука, ето го. Фак, не, бягай! Леле. Това беше много за малко. Надявам се да има хил някъде много наблизо. Или поне сейф. Хилче, хилче. Фак, няма хилче. Така, дай ми това. О, казах, дай ми това. Йоу. О, да, видях сейфче. Какво има тук? Има по-различен вид самурай тук. Той успява да отвори портал директно към замъка на злия господар. Уоу, това ще е много тегаво. Колко по-тегави самурай от тия невидимите, които се телепортират, смисъл. Отварят портал директно към замъка на злия самурай, който ще бъде последния бос. Добре, това ще е интересно. Тогава не мога ли да вляза през този портал да отида да убия последния бос и да се свършва? Или не? Какво ли ще става? Може би някаква енергия ще ни пращат през тия портали. Сега ще видим. Само че ще гледам да не умра от тия пичове тук, така че ще се хилна. Чакай, меда хилваш или ни меда май не ни хилваше? Той ни хилва и даже енергията ни. Окей, okay, добре. Някой ми беше казал, що взимаш медъкът, не го ползваш. Ето ползвам го, просто трябва специален момент за него. Аз я го пазя. То как ме стреля отгоре? А, бе, искаш и ти една базука, бе. Е, сега буквално една базука ще му прата на това, гледайте. 3, 2, 1, RPG, RPG! Ха-ха! Това по-скоро беше заря вместо RPG. Обаче... Обаче ще я да кажа, обаче проработи. Не, не проработи. What the hell, каква е тази базука по дяволи? Това веро беше само заря.
А, не, чакай бе, тебе тук те свалихме. Окей. Okay. Ето още една статуйка. 4 от 7. О, тия. Охо, ето го този портал, хора. Както казах, не мога ли да вляза в този портал и отида да го убия оне там глупак? Не знам, ами имам доста добра идея за тия. Опа. Оф. О, ето го този новия. Чакай, ма ние, аз вече, ние се бихме с тия, не помните ли в миналото видео имаш такива, майче? Сигурно, със сигурност имаш такива. Аз ще ги оправим. Тук обаче взимаме е тоя. И правим е така една атака, бам! Чакай, чакай, не така, е така, не! Уау, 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 уау! Тие са много гадни. Взимаме е тая и правим е така. Не, скачай, скачай. Няма да му удариш. Е така, на едно съм, на едно съм, на едно съм, не. Е така, yes. Представете си, ето най-бейсик самурай, че да ме убие. Просто това ще е много тъпо. Не знам, ама и тия по някакъв път са ме убивали, защото са много гадни. Окей, взехме някаква Pepper Bomb, Pee Bomb, Pepe Bomb, Small Pee Pee Bomb. Така, я да видим тук някой хилче, няма хилче обаче. Аз нямам също хилче, какво е това? Strong Ginseng, това дали хилваше? Дори не можем да го консумираме в момента, не, нямам нищо, което да ме хилне в момента. А, ще трябва да намеря, защото сейфа ме чак там долу. Какъв то обусилек бе. Мога ли да го оставя онзи там, мога ли да отворя вратата? Майче мога. Само ти да не дойде, да, не, скачай, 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 скачай! Сейф, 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 сейф! Не мога да си сейфам, докато има хора около мене! Добре, трябва да ги убия. Знаете ли, better safe than sorry, това са казали хората. Правим е така, за всеки случай. Правим е така, за всеки случай! Не, само си скъбих това! Не мога ли да го пусна? Фак! Сега вече. Найс. О, вие с мед. Това ще ми бъде много от полза, само че няма да си използвам меда в момента, просто ще се нахраня с тези ягодки тук. Още. Дай, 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 дай. Фаса, май няма повече. Така. Оу. Два храста са ми предостатъчни. Ама че има още два. По които има плотчета. Тоест няма даже да го взема целия. Не. Два краса са перфектно, достатъчни. Уау, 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 тия отстрани са много тегави, гледайте ги се стрели. Ще трябва да измислиме нещо. Това няма да е много добра идея в момента. Ми, трима, какво да се направи? Поне да се качиме тука. Да направим е така. Оу. Този демон, който свири на... Ей, статуя. 5 от 7. Опа, не си познал. О, шит, не, па е много лошо. Разкарай се! А! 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 Не, хвана ме! Беше лошо. Това беше много лошо. Не! Не! Чакай, не! Мед! Гледайте как не мога да го... О, взе го и него. Супер. Фак ти е от тука просто. Не. Та музика е много крипи, е така. Добре, тия са долу. О, фак, то последния. Добре, останаха най-тегави. То е на един хит. Не, брат!
Това е един хит, аз съм на един хит. А, не се крий тука, маймуно мръсна. Добре. Аз имам медец и съм на макс HP и е тия тука, разбира се, ма тия са на един... На един чук са тия, е така. Пам! Също са на два, добре. Или пък три. О, не, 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 не. Добре, как се телепортира то там? То от портала, то ги спамва, трябва да го убием, е той, знаете ли какво ще направя? Е така. Е така, малко зарякам тебе. Не, не, нямам сила да заря. Нямам енергия. Добре, трябва да изчакаме да му се махне щите обаче. Вижте неговите, май го стреляха него. О, шит, лошо. Добре, добре, той е долу, той е долу. Чакайте, what? Окей, okay, той е долу, добре, остана само това сега. Виж как ги спауна уния горе, нали? Толкова лесно ли е било? Добре, нека да ги довършим тия. По-бързата процедура, правим е така обаче, гледайте сега. Така, скачаме тук, за да мога да ги хвана всички. Оня там. Окей, добре. Бам, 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 ей. Ей, стига де. Стига де. А, окей, добре. Окей, тук вече минаваме нивото. Нека да видим кое е следващото. Това дали ще бъде някой бос? Злият самурай. Последният бос има още време до тогава. Сега мисля, че има някакъв предпоследен бос. Майче, някаква гарга. What the hell? Видях някакво перо само. Гарга с котешки ногти и самурайски. What the hell is this? Окей, хора, това е най-готино изглеждащия самурай, който съм виждал сега в тази игра. Обаче, може би това е този по-различен самурай, който... За който ни предупредих. Хора, как ще го убия това? Буквално, как ще го убия това нещо? Сигурно ме... О, ей, оу! Буквално го яхнах. О, oh, да! If I could fly like the king of the sky, I could picture it all. Окей, добре. Това беше много готино. Нека да скачим по-нагоре обаче. Айде ела, айде ела, ела, ела. Ела, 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 полеко. Ела, ей! Кадняр! Бързо, бързо да скочим върху него. Не, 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 не. Стой там, стой там. Не мога да скача. О! Сега ще го яхна! Дай! Давай, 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 давай! Не! Как така? Бях за тебе! Не! Вчера се хвърля! Трябва да го издебнем просто. Е, сега си мой. Да, yes! Не! Цъкнах десния бутон. О, о, о! Чакай ме! Yes! Окей, okay, за малко да фръкнем. Айде! Добре, още един хит му трябва. Издава някакви по-странни звуци, да не би да ни чака то. Ото ни чака сега горе. Допреди малко не можех да се качвам тук. Сега вече мога обаче, явиш ти. Окей, okay, последната атака май ще бъде по-лесна. Надявам се, защото това е най-гадният бос до сега. Не ме убива нито веднъж, но просто май изпуснах обаче мишката. Не, в очите. О, да, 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 да. Десен бутон, ляв бутон. Спейс. Бум. Искам да видя бума. Много ме кефи това издълбаното. Окей, това си беше голям бум. Ето го злия самурай. Вие, млади нинджи. Вие ме предизвиквате. В моя храм. Да не си мислите, че това е игра. Разбира се, че е игра. Мини нинджас. Да не си мислите, че съм станал по-слаб, като сте убили моите малки идиоти. What the hell? Бро, ти ще умреш последен. Добре, хора, убихме. Това май беше предпоследният бос, като последния е онзи. Уау, тук сме яхнали нещо. О, това изглеждаш много яко, между другото. Избягай лавината. Каква е тая лавина? Да не биде заради тази гарга там не падна и умря. И просто цялата планина е така да... Пфф.
се е дигнала във въздух. Тук мога ли? Трябва да го мина това, нали, отстрани. Уу. О, не, това май беше скокче. Не, това вече е скокче. Много яко. Това много я, много найс. Само че умряхме. Добре, това е супер, защото в момента ще скоча на онова скокче, на което не спях да скоча. Така. Ей, тук върху борчето. Ей, това. Това тук може да не ви прилича на скокче, но то е скокче. Е така. Уху! Буквално грайнд, направихме грайнд върху бора. Върху дънера накрая. Тук трябва да направим още един. Ето го е тука. Не, защо умирам винаги тук? Тук не знам дали трябваше да скоча, но уви скочих. Окей, така и тук в дясно. Скачай веднага, скачай, скачай, скачай! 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 О, о, забих се в микрофона. О, имаме speed boost. Какво, защо чак сега ми казва, че имам нитро? Чак накрая е така, като едва без нитро стигане до там. Или ние просто сме го отключили там. Сигурно фенах около 10 пъти. О, имам нитро и тука. Окей, добре, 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 схвана го, добре. Значи като много ни настигне, пускаме нитрото просто. Ама да не го изкъба само. Тон-тон. Окей, вече е много по-фън с това. Така, давай, давай нитро тук, като паднеме. Аха, така вече можеш да си играе, виж ти. Уху! Това е яко. Boost speed. Така, кажете, ще го мина от първия път. Фелнах 15 пъти, сигурно. Така, малко speed boost. Знаете как съм в рейсинг игрите. Тук имаше скокче, обаче не спях да го... Обаче спях да скоча дупката, това е важното. Искам това да не свършва, много ми харесва. Какво преш джъмп? Да, чак сега ли ми каза за скокчето? Are you serious, бро? Нитро и скокче! Охо, мога ли да ги щупа тия? Найс! Оо, е тия като боулинг. Бам! Бам! Опа, тук май трябва да... Давай, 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 давай! Върти се като топка, нитро! Лавината ни застига. Това е най-забавната мисия до сега. Тук вече нямам нитро обаче, честно. О, тук бях на там, тук бях на там. Не, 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 не. О май гад. Поне имаме сейфче от тук. Ние станахме на снежна топка, по дяволите. Как по дяволите ставаме на снежна топка? Така, не! Така, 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 така. Не, тук, хора, тук, тук, тук е много, много, много тежко. Тук не съм стигал до сега. Нямам нитро обаче. Нямам нитро, вината е точно зад мен. Не, не, дай нитро, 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 нитро. Тук, между другото, можем да минем отгоре и май ще така ще направя и сега. Че там долу много се резки тия завои. Така, не знам дали мога да стана на снежна топка. Правим е така. О, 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 е тук, е тук, е тук. А така. Тук скачаме така. Така, надявам се, че имам нитро, защото е тук много ни настига лавината. О, найс, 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 имам някакво нитро. Перфектно. Добре, тук не съм стигал до сега, поне стигах, ама не беше чак толкова чисто. Така, това дърво няма да ни забие, нали? Давай, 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 давай. Уау, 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 уау. Никакво нитро нямам. О, не, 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 сега, не сега, не сега, не сега. Уау, уау, уау. Много е бял. Найс, найс, найс. Тук вече са някакви неексплорвани места и умряхме. Надявам се да имам... чакай, умряхме ли? Чакай, умряхме ли? Не, не умряхме! Хвада хей, умили, че ще се разбием. Окей! Отново сме в играта. Макар и да ни не стига лавината, отново сме в играта. Виж колко е чил отгоре по лината. Уу, скачи, скачи, скачи! За малко. Не! Така. Окей, тук е чил вече. Май че скоро ще се укрутим малко. О, мога да си отдъхна. Найс! Много ми хареса това. Ей! Това прилича като някаква гъба, някаква експлозия. Или като... UFO. Ей, ето е крайната точка, майче. Не, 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 моля те, не ме убивай накрая. Тук вече няма лавина, нали? Мога ли да спъра? Смисъл, мога ли да... Фак, май не трябва да спирам.
Не, всъщност трябва да спирам. Окей, окей. Вече мога ли да си почина малко? Доста по-чил е в момента. Добре, къде тази лавина? Никъде не я виждам. Само два паднали бора. Ху-ху-ху. Дай, веднага тия пичове ще са тук и ще чакат. Тук ще приключвам това видео. Следващото вече ще бъде последното, в което ще превъртим играта и ще убием майче злия самурай, или той наши не убие, но се надявам аз него да го убия. Защото тия пичове са преклено тегави тук. Трябва да ги убием един път завинаги или да ги освободим. По-скоро да ги освободим. Те може би са добри хора. Доста дълбоко вътре в тях, но проблема, знаете ли какъв е, хора? Че ще бъдат отнесени от торнадо, което не знам дали ще се случи, но. Не! Защото това торнадо се бъгна! Торнадото се бъгна! Нека да ги увъртим тия. Айде! Поне три мичкан горе вдигнати. Айде, един! Какво става? Елате тука! Това торнадо не работи! Това торнадо не работи! Дайте малко стигара. Между другото, може да ме последвате в Twitch, защото започнах да лайвстримам от време на време, така че ще се радвам да ме последвате там. И да, поречката на Far Cry 2 е доста чил, така че до следващия път. А до тогава, както винаги вече го казах, но peace out! Чао, чао!